И здравейте и добре дошли в моето ново видео. Днеска пак ще играем на Goat Simulator, но обаче друго нещо. Сега ще ви покажа. Не знам много дали се виждам, просто малко тъй малко се би трудно. Дайте. Оп. Спокойно ще го видите. Не дай. Хора, чакайте малко. Съжалявам, просто няма къде да го. Питам се какво възможно по най-добрия начин. Опа! Съжалявам това. Просто нищо. Ще ги изкарам. Не, наистина много се извинявам, малко ще гледате. Не! Изи. Така. Не се вижда хубаво. Добре. Мисля, че трябва да видите. Днеска ще играем на City Buy. Ако виждате, чакайте. Така. Вижда се. Така, зареждам. Днеска ще... Да, ще покажа някои тайни пак на City Buy, но не точно тайни, но ще видите какво ще покажа. Някой ги... не знам, но някой ги има... Мисля, че всички... Не съм сигурен кои ги има на мобилната, кои на компютърната. Това просто гледайте. Първото място, което ми е едно от любимите места, е ето това. Пътин хотел. Като отидете там, чакайте малко, че. Като отидете в този хотел... О, хора, чакайте. Тя се вижда косата. Като отидете в хотела... Опа. Да, тук има някаква статуетка и ще трябва да отидете в асансьора. Чакайте. Ето който отидете в ето този асансьор. И се изкачвате. И чувате ли музиката? И ще чуя, че малко съм намалял. Ето, чуете музиката. Хайде, и тук има барче. Да, добре. И просто отивате тук на... Да, то може. Ако отидете тук, ето, взимате тази каска. И сега вижте какво ще направя. Там. Добре, той няма гледа за помогане. Добре. Сега. Чакай. Спрете да го изписвате. Ето ми тук помогли на и така. Добре, ние тръгваме. Само да не се бъгна. Не правете това само, това мога да ви кажа. Опасно, това е само игра. Не го правете в реалния живот. И така. Сега тук следващото място е към една лодка. Не знам дали точно тази, но може и да е... май е тая там. Да? И може и тази. Не, тук има само статуетка. Значи ето тази. Чакай, отивам. Да, пак да повторя, не правете това у дома. Не правете това. Няма значение дали сте коза или сте човек. То те ако... Той да го стреля. Какво прави тук? Той е жив.
Добре, както и да е. Сега като се качите в тази лодка, и вижте как ще тръгне сега. Почва да тръгва. Забива. Сега почва да усилва. Гледай. Майко. Много е. Изключително бързо. Това е капан. Има изхвърли във водата. Това е капан. Не, ме изхвърлиха на някакъв остров с лодката и са по-бърда. На някакъв остров сега. Това не го знаех всъщност. Добре, не съм бил на този остров, ама да го гледам, няма нищо. Тази лодка не мога да махна. Има какви са тия гъби? Окей, това не го очаквах. Уши, че ми се виждат. Чакай. Това е сега парче. Каква е тази опашка? Добре, спрям партито. Добре, значи ще се върна след като отида да... И ще се върна като нормална коза и ще го пробва също, обаче без тази каска. Опа. Тоест, защото сега трябва да ходя и... Айде. Мислят малко. Добре, пак отидох да това място, хора. Това път без каската и сега ще видим какво ще стане, когато... Опа, чай да го препра хубаво. Какво ще стане, когато изям пак тези гъби, ама съм без каската, как ще намериш. Ухото ми пораста. Маскам главата. Опашката. Другото ухо. Гледай, като сталче. Това ми е козата. Мога ли тялото да праста също я? Не може. Това е много малко. Добре, все пак сме тук, докато карах с лодката, да. Чай да ви показвам едно друго нещо, ама докато карах лодката го видях къде и затова ще отида към него. Или ще ви скипна, защото може и да е далеч. Докато разхождах, видях ето тези малки гъби. Де май ще ме свалят? Не. Тогава като че да докита тогава. Сега осъзнах, че ви казах кое е следващото. Ето го. Чуваме. Няма да се къвам, защото го видях къде. Ова. Нали съм го? Ето този кит. Така. Ето го и кита. И можем да си качим на него. Айде де. Не мога да се кача. Окей. И ето вижте го, даже ще ви дам отдолу. Ето, чакайте. Хоп. Ето, вижте го какъв е гигантски. И ако отидете тук до главата му, това се пуска. Оп, и изстрелва. Къде тръгнаха? Да. Добре, не. Свича! Свича! Откъде? Защо съм? Аз съм ангелска коза. Както е наясно стана героя, бе. Ако бях... Следващото не съм сигурен дали ще го намеря, защото много не съм видел. Но като го намеря ще ви скипвам. Ще ви покажа. Знам, че скипвам просто много, ама ще...
Бъгна ми се играта нещо. Докато го търсих, се бъгна и... да. Това стана. Бъгна ми се играта. Какво е ти? Не знам дали ще го виждате, но има едно блестящо тук нещо. Малко би затъмнено сигурно и затова не го виждате. Ето тук. Да, ето ви го. Виждате го вече, мисля. Какво е това блестящо нещо? Аз се издигнах от водата. Добре, айде последното място ще е това. Луна парка, че не мога да го намеря. В следващия епизод, ако правя да го от симулатор и ако съм го намерил, ще ви го покажа и ще отидем на следващата карта, разбира се, в следващия епизод. Така, почти стигнахме. Само имайте малко търпение. Ето, вече сме близо до Луна парк. Просто мълча, защото сега... Ето, пристигнахме. Опа, съжалявам, просто на телефона. Добре си, нищо ми няма. Това ще е последното, защото да не се щупи телефона, все пак. Вече отиде... Да се каже 12 минути вече снимам. 12 минути. Ето, станаха 12 минути вече. От 12 минути снимам. Така. Тук сме сега в Луна парка. Чакайте. Само да не пади телефона. Сега ще правим едно такова родео. Добре, няма да те. Асансьора! И става асансьора. Опа. Идва асансьора. Да. Ще тръгна влакчето. Или идва. Окей. Добре, да, както ви кажа, не го имитирайте, бъдете добри хора. Качваме се! Чакай да ни сърва влакчето! Чакайте! Тръгнахте без мен! Не! Изтървах влакчето. Бързо качвам се. Втори опит да се. Не се затваряйте. Айде. Съжалявам, просто нещо така. Да. Така. Не, тръгвайте! Тръгнаха без мен! Фанах се! Уху! Не го насядайте така на влака! Забранено е! Не, забранено да сядате така на влака. Сядайте си просто, това е игра! Не го имитирайте. Юпи! Къде отидем? Пускай се! Не мога да се пуста! Пуснах се. I believe butterfly. И добре, айде за последно ще направим родео. Добре, те ги казах. Така, чави. Няма найти. Айде де. Има човек. Защо пише? Имаме човек. И сега искам да ви покажа какво ще стане, ако взема от за музиката. И искам да видя какво ще стане, защото аз като взема от за музиката и да те пуснат всички почват да танцуват. Тук са бъгнали някакви. Добре, айде като го взема ще съм. Добре хора, взех го и сега... Ето тук има хора.
къмпо, те почват да танцуват и, например, понякога става и почват тей. Чакайте, сега ще ви покажа как почва. Тей някак сега, ако виждате, чакайте. Някак се идеи, но както и да е. Ако сте видели, просто се субсcribe до тук ще бъде. Надявам се да ви е харесало и да, не правете това. Айде, чао!